Аз съм Валентин Кардански, гост-водещ на предаването София за всички. Приех поканата на БСП София. Идеята е да ви представим кандидатите за кметове и за общински съветници от листата на местна коалиция БСП за България. Защо? Ами защото е хубаво да ги знаете кои са, да кажат за себе си няколко думи, да им задам въпросите, които може би се въртят и във вашите глави. Може би ще има много повече въпроси от те, които ще задам. Със сигурност е всъщност така, обаче поне ще се опитам да видя какво те мислят като цяло, като концепция. Няма неудобни въпроси. Може би Йорданка Фандъкова най-много би се притеснявала за това да й зададат въпроса какво направихте за тези над 10 години. Само, че аз няма да говоря сега с Йорданка Фандъкова, а с Венера Колева, която е кандидат за кмет на район Върбница. Здравейте! Здравейте! Много ми е драго, че сте в предаване. И така, започваме записа на диктофона, от който аз после ще сваля този текст. На мен ми е много интересно да кажеш няколко думи за себе си, така че и хората да разберат коя сте и с какво занимавате. Какво сте завършила? Благодаря за поканата и за възможността да поговорим за развитието на район Връбница. Казвам се Венера Калева и съм икономист, човек като образование. Така. Имам завършени 2 висши образования. Вау. Едното е в сферата на икономика на отбраната и сигурността, другото е счетоводство и контрол. Междувойно момиче и на счетоводството. Добре, госпожо Калева, това е хубаво, 2 образования. Къде сте работила? Работила съм в много различни големи компании, но в последните 5 години, това, което може би на вас ще ви бъде много интересно, аз работя с деца, имам школа и преподавам ментална аритметика и бързо четене. Което много е хубаво. Работата с деца е работа, която те зарежда и е работа, която тя е призвание. Човек трябва да може да разбира децата и да може да им предава това, което трябва да научат по най-добрия начин за тях. Поради последната си работа имам възможността всеки ден да контактувам с родители и с деца в район Връбница, тъй като моята школа се намира там. И искам да ви кажа, че това е основната причина да се кандидатирам за кмет на района. Защото ви омръзна да го гледате така. Омръзна ми да го гледам така, омръзна ми да чувам, че хората всеки ден се сблъскват с невероятни препятствия, които не би следвало да се случват в века, който живеем. Живеем в 21 век, в една София, европейска столица. И не бива да продължаваме да се съгласяваме с това, което виждаме във всеки един от кварталите на район Връбница. Ако сега се принесем мисловно във Връбница и да се станем в която и да е точка и отворим очи, какво ще видим? Знаете ли в която и точка да отидем? Дали ще бъде в квартал Връбница 1 или Връбница 2? Дали ще бъде в Обеля 1, Обеля 2? Дали ще бъде в Модерно предградие? Или Надежда? Толева махала? Или в село Вуяк, или в село Мрамор? Навсякъде и всеки един от кварталите има своите проблеми, които стоят на дневен ред. Знаете ли, онзи ден бях в Модерно предградие по покана на жителите, за което благодаря изключително много и за тяхната инициатива. Това, което видях, не беше потресаващо. Все още не мога да го обмисля как може в настоящото, което живеем, да има хора, които живеят по този начин в град София. Това, което видях с очите си, това, което усетих с своите рецептори, не отговаря на една европейска столица. В Модерно предградие нямат канализация. Всъщност една част от Модерно предградие има, но голяма част от квартала няма. То сигурно така е модерно и затова се казва Модерно предградие, да нямаш днес канализация. Знаете ли, хората се шегуват, че се казва мизерно предградие. Ужас. Едно време Стамболийски, когато си е построил вилата там, всъщност е искал да направи този квартал райска градина. В момента тази райска градина, за съжаление, не е райска, а е един кошмар за хората, които живеят там, защото освен това, че нямат канализация, те живеят в купчина от мръсотия, събрани боклуци навсякъде, каналите са запълнени с мръсни води и наистина миризмата, която се носи там, тя не е човешка. Аз бях в ден, в който беше изключително студено
включително и валеж. Така, да. И вали. Тогава вече ще... Да. Представям си лятото какво е там. Да. Това е нещо, което не бива да го позволяваме да се случва и трябва да се промени. В последните 16 години управата, която е била на района до този момент, те всъщност не са се появявали там. Започната един ремонт на канализацията преди година и половина и просто не са се появявали на ремонта, за да видят какво се случва. Ремонта започва и приключва след 3 дни. Разкопават се няколко улици, ремонта е приключил. Нали, просто няма продължение на ремонта. Това даже граничи с някакъв абсурд. С пълен абсурд граничи. Добре, канализацията е сериозен проблем. Не знам как ще се правилате. Всъщност, не заради друго, защото тя е скъпо начинание. Факт. Много скъпо начинание. Факт е и, че канализацията не може да бъде изградена за 1 месец или за 1 година. Това е проект, който следва да се започне от някъде, за да може в различните етапи да продължи и да се проследи и в крайна сметка да бъде изпълнен. Знаете ли, канализацията е проблем не само там. Канализацията е проблем и в село Вуяк, и в село Мрамор, и в Толева махала. Да кажем само на тези, които не знаят, но според мен всички знаят, че двете села са почти прилежащи. Те са веднага след околовръстното и са на няколко стотин метра, така да се каже, цивика, на 1 километър от границата на София. Така е, абсолютно. На пътя, на околовръстното. Вуяк е няма и 3 км от Обели. Да. Пътищата. Това е един друг проблем, който е много важен и трябва да се вземем абсолютно сериозно с него и е крайно време да се работи в тази посока, тъй като във всеки един от кварталите, отново в района, има улици, които все още нямат положен асфалт. Това е във всеки един от кварталите го има този проблем. В Модерно предградие също. А там пък улиците изглеждат, сякаш сме в някое забравено село, както обичат да сравняват Северозапада. Пък са на границата на парк. Да, на границата на парк са и са на 10 минути от София. Да, точно така. Същия проблем го имаме и във Вуяк. Там отново има безброй неасфалтирани улици. Във всеки един от кварталите липсват тротуари. Аз всеки ден, срещайки се с хората, тук от 2 месеца предвид кампанията, всеки божи ден съм на терен. И това, което споделят гражданите от различните квартали, особено майките, имат страхотен проблем с това, че няма тротуари или че има високи бордюри и те не могат да минат с количките с своите бебета. Друг проблем, освен свързан в продължение на улиците и пътната инфраструктура, пък са автобусите и градския транспорт. Защо няма добра координация или просто липсват линии? Знаете ли, линии има, липсва добра координация. Освен това, се натъкнахме на този проблем, че има и локации в този район, в който дори не достигат автобуси. Това като пример е района, който е в Вуяк, около гарата. Да. Там имаме един ЖП прелез, не знам дали сте чували за него. Там няма транспорт. Там или си ходиш покрай кучетата и се забавляваш, ако може да кажем, се забавляваш. Да. Защото вечер няма и осветление. Вечер няма осветление, там е едно поле. Представете си, че се прибирате в 8:30 от работа. Защото е разкъсано реално погледнато селото, тъй като за то се разширява. Не може да се спрат хората да си строят. Въпросът е къде е общината, къде е кмета местния, за да може да предвиди, че трябва да е транспорт. Така е. Освен транспорт трябва да има и инфраструктура. Да, трябва да има канализация. Там има хора, които все още нямат питейна вода. Давате ли си сметка колко ви е труден района? Защото, да речем, тези, които са в централната част, в Драгалевец, Драгалевец, защото там стана да падне метеорит, няма къде да падне. Но вашия район е много труден. Сега да ви споделя в интерес, защото аз с много хора съм правил предавания. Вие сте толкова добър човек, изглеждате, и хората сигурно ще зададат въпроса, тя ще може ли да скръцне с зъби на тези, които престъпват примерно закона или не си вършат работа. Можете ли да тропнете с крак и да кажете, тая няма да я бъде? Мога. Добре. Мога. Ще ви кажа, че човек
трябва да бъде, поне като кандидатирайки се за кмет, един човек трябва да тръгне в тази посока, че иска да помага на хората. И с хората трябва да се работи в диалог. Трябва да има справедливост, равноправие и много е важно да устояваме правата си. Колкото трябва да бъдем меки, толкова трябва да бъдем и твърди. И когато говорим за доброто на хората и те да се чувстват добре в квартала, в който живеят, искам да ви кажа, че съм готова да направя всичко възможно. Знаете ли какво ми прави впечатление, че има откъсване в един момент от местната власт, която уж е местна, обаче не може да ги видите очите, защото тя от колата се прибира човека в къщи или ходи някъде в чужбина и в кметството. И няма как да го видиш, да му кажеш, бе, кмете, имам проблем. Да. Аз си мисля, че по някакъв начин трябва да се направи нещо като обществени съвети. Или пък този човек, който да е кмета, да вземе да събере в местното читалище ли ще бъде, където и дори ако щете в местния мол или училище, и да каже, който желая да дойде, аз ще му кажа какво съм направил на този етап. Вие поемате ли ангажимент? Сега, защото имайте предвид, че това предаване то ще остане. Дано да бъдете избрани. Вие поемате ли ангажимент да имате истинска връзка с хората? Да знаете ли, този ангажимент аз го поемам и го казвам на всеки един, с когото си стискам ръката. Това казвам на хората. Това им обещавам, че аз ще бъда сред тях. Аз не искам да седна на черното столче в кабинета си. Да, факт, има адски много административна работа, която ще трябва да се свърши и да търся правата на хората ще трябва да бъда в Столичната община, защото оттам ще трябва аз да съм двигателя, който да бута, за да може да се случи. Григорова, бъдете сигурни, че няма да имате абсолютно никакъв проблем. Значи, смисъл имам наблюдение към Ваня Григорова, тя за хората умира, да се вика. Знам. Това е най-важно. В смисъл, ако най-после тази София има кмет, който да мисли за обикновения човек, а не за бизнеса и за... да не казвам, защото все пак сме възпитани хора, аз не толкова. Вие то си личи. Наистина просто ще случим. Така, има няколко абсурда обаче в този тежък район, който ви се е паднал. Но както се казва, Господ не дава на слабия тежък кръст. Така че очевидно може да го носи. Примерно, чувал съм има един светофар абсолютно нелеп, който е около Беля, който в смисъл ние завиваме само там надясно. Да. Какво правим с тогава, нали? Смисъл, че говорим, че трябва все пак да бъде малко по-логично. Това проблем разрешим ли е? Този проблем е разрешим. Това е към моста, мисля, че беше. Това е на излизане от метрото. Има един паркинг обособен, който излизайки с автомобила си от метрото, реално може да завием само надясно в посока Люлин. Нямаме опция да продължим към Обеля 2 или към Обеля 1. Това е страхотен проблем, защото хората, които ползват този паркинг, са основно граждани, които живеят в покрайнините на района. Дали ще са от Вуяк, Мрамор, Нови Искър. Точно така, които излизат. Те реално трябва да тръгнат в съвсем различна посока. Има решение... Не пуска София да се прибава. Не. Трябва да е по заобиколния път. Има решение. Ние сме го коментирали много с колегите, които са кандидати за общински съветници. Така че можем да го поемем като ангажимент, защото това е важно да се реши много бързо, за да може да се облегчи трафика. Добре. Друг проблем, свързан с завиването наляво и надясно, е отново по булевард Ломско шосе, излизайки от Обеля и пътувайки към Вуяк. Завиването към Вуяк вляво е не толкова труден процес. Но хората, които излизат от Вуяк към Ломско шосе, трудно се вливат, защото там има много интензивен трафик. Изключително трудно. Тоест трябва да се разшири платното. Поне. Платното е добре. То е двулентово. Но проблемът там е излизането и влизането. И затова е много важно да се помисли за едно кръгово кръстовище. Това е другия вариант, да. Варианти са и светофар, но светофара ще прави едни страхотни задръствания, защото това е изхода на София към Петрохан. Имате и още един проблем, сега се сещам, че там мисля, че течаха отчуждителни процедури, за да може да се разшири пътното платно от излизане от самия град, за да се влее човек в околовръстния път. Докъде стигнаха? Защото там минава покрай едни големи магазини, които са строителни и т.н. До някъде мисля, че беше решен проблема, но дали се е продължил? Имате ли наблюдение вече или ще се запознаете с казуса? Тепърво ще се запознавам с казуса, но по моя последна информация, до момента все още има места, които не са отчуждени. Не са отчуждени. Да. Което означава години наред ходене по мъките.
ходене по мъките. Там също стои един проблем, който мисля, че има решение. Влизането от северната тангента към Волуя, която е от задната част в района на гарата. Така. Там реално има почти изградена пътната инфраструктура. Има една много малка част, която не е довършена. Смятам, че там много бързо бихме могли да реагираме и тази пътна артерия да се пусне, защото по този начин ще се облегчи трафика, тъй като в момента във Волуя хората се оплакват, че постоянно през самия център на селото минават тежкотоварни камиони. Точно така е. Точно така е. Реално погледнато той е разцепено на две и непрекъснато и този прах той се диша. Да не говорим, че там не се чисти. Сега обаче да не задълбаваме само в инфраструктурата, защото тя наистина е много важна, но пък има и други неща, които, както се казва, и за душата. Няма нито една културна, нито сцена, нито, да кажем, работещо интензивно читалище, където може човек да отиде да види един концерт. Как е възможно, няма да ви питам, защото това е риторичен въпрос, ангажирате ли се по някакъв начин да инициирате от тук насетне, примерно гражданите да дадат идеи, от една страна, и второ, вие да се допитате допълнително до експерти как се реши това проблем? Защото е проблем. Проблем е. Част от моята програма е точно в тази посока. Организиране на повече културни, образователни и социални събития. Аз като човек, който работя с деца, знам колко е важно за тях да израстват. А те израстват чрез такива събития. Така е. Те са изключително важни. Както за децата, така и за възрастните. Остават крайни спомени. Имаме много хора, които са пенсионери в района. Те също имат нужда от такава подкрепа и от такива събития. Спомням си на събора в Обеля, едни възрастни дами казаха, дано да има повече такива събития, защото се събираме. За тях това е радост и това е нормално и трябва да го има. Така че планувам да има все повече такива събития в района. И по повод на това, че си говорим за децата, друг основен проблем, който е в района, е това, че децата няма къде да играят. Почти във всеки квартал всички общински площи не се поддържат, не са озеленени. Има много стари детски площадки, които са опасни за децата. Наскоро бяхме в Връбница 1, на една площадка, която сега се прави в последните 2 месеца, което също не съм съгласна да се случват нещата в края на мандата. Стискат парите умишлено до края, в един момент да покажем колко сме талантливи, дайте ни шанс отново. Аз не мисля, че това трябва да е начина. Човек, ангажирайки се с това да вземеш позицията кмет на район, човек трябва да започне още от първия ден да работи. Не може да чакаме последните 2 месеца на мандата ни, за да направим каквото и да било. За мен лично това не изглежда сериозно. Проблема с детските площадки е навсякъде. В Обеля, в Толева махала, включително до сега няма една изградена детска площадка. Няма една беседка, няма място, на което хората да могат да излезнат. Това го има и във Волуя, има го във всеки един от кварталите на район Връбница. И е много важно и също бих поела този ангажимент към хората, че във всеки един от кварталите искаме да има изградено, да има спортни съоръжения, които да са тип фитнес, детско съоръжение за по-малките деца и игрище, на което да играят. Защото малките деца имат нужда от детските съоръжения, парзалки, люлки, но големите деца, за да може да ги предпазим от едно негативно влияние върху тях. Което поне спортни площадки трябва да имаме спортни площадки, за да има къде да играят, за да не мислят за други неща. Това е изключително важно. Ако се направят най-малкото, което е повече като тип футболни игрища от по-малък тип, за момчета да могат да играят, и това няма да е най-малкото, което е за тях, като решение на проблема. Сега, аз не знам как стои въпроса с паркингите, защото редица от кандидатите за общинските съветници от местна коалиция БСП за България казват, че трябва да се направят във всеки един квартал да има, тъй като подземните са с по-сложна инфраструктура, поне надземни. Да. Как стои въпроса въобще в вашия район? В нашия район няма такива паркинги. Има подземни, разбира се, при метростанция Бели Дуна. Да. И един малък паркинг, който е на метростанция Обеля. Те са крайно недостатъчни, хората няма къде да паркират, включително се стига до скандали и свади между съседите, които живеят близо до метростанциите, защото
хората няма къде да паркират и паркират пред блоковете и започват, нали, дразги, защо си ми спрял тук пред блока. Затова трябва да се помисли за изграждане на многоетажни паркинги. Такъв със сигурност трябва да бъде построен в Обеля и такъв трябва да има и във Връбница. Хубаво е да бъдат построени, аз обаче си мисля, че в един момент трябва, как да ви кажа, природа на българина, във всеки един момент, дали живее в най-малкото село или в столицата, ако може да излъже държавата, ако може да излъже кметството и т.н. И сега нормално е, вече има повече автомобили и всеки иска да паркира пред себе си. Само, че това нещо не може да продължава по този начин, защото тези буферните паркинги, за които говорите на метростанция Бели Дунав, там Младост 3, на Дружба, мисля, че беше и т.н. Те са 4-5 такива буферни паркинга. Ако отидете в момента, ще видите, че те са празни. Всеки си паркира до тях. Трябва да спре в един момент. Тоест, иска им се, не иска. В един момент хората, като искат да имат автомобили повече от един, трябва да ги паркират там. Защото вината в голяма степен и в самите. Тоест, вие трябва да разчитате на помощта и на самите общински съветници в голяма степен. Така е. Много, в голяма степен в координация с тях. Остана ли малко време, може да се обърнете към тази камера и да кажете: добре, първото нещо, каквото бихте се захванали, ако утре е деня, в който вие да започнете вашето кметуване, какво ще направите и защо трябва да гласуват хората? Вашия апел към тях. Това, което искам да кажа на своите приятели, съседи и граждани е: излезте и гласувайте на 29 октомври, защото трябва да има промяна. Това, което аз искам да направя за район Връбница, е той да бъде наистина едно райско място, едно комфортно място. И това, което може би по повод на това, че искаме да кажем какво ще направя още от първия ден, е канализацията. Искам да съм сигурна какво е свършено до сега, за да тръгнем от някъде и да влезнем в 21 век. Мили хора, излезте, гласувайте, доверете ни се. Аз съм човек, който иска да работи за района и ще бъда сред вас в всичките си дни на мандата. Благодаря ви. Добре, аз ви благодаря. Представих ви Венера Калева, нали не ви обърках името този път, защото първият път мисля, че успях да го объркам. Да? Не, сега абсолютно моето си име. На мен беше много приятно с госпожа Калева, дами и господа. Бих и се доверил. Дали ще го направите и вие, това наистина го оставя като избор за вас. Само едно нещо ви моля. Преборете се с апатията. Всеки, който ми каже, че няма смисъл да се гласува, просто започна да гледам с други очи. Не заради друго. Ако всички така започнат да мислят, в един момент само твърдите електорати ще почнат да назначават кметовите. И тези, които не гласуват, им подаряват вота. Благодаря ви.